Здравейте! Ние сме от Центъра за енергийна ефективност N-Effect. Аз съм инженер Александър Станков, а до мен е прекрасната архитект Ралица Йорданова. Здравейте от мен! Как комфортът и разходите ни си взаимодействат и къде отиват средствата ни са две теми, които вече сме разглеждали и можете да откриете в предишните наши видеа. Сега ще обсъдим къде отива топлината, която сме вкарали в сградата. Така нареченият топлинен баланс на сградата е съпоставка между произведената топлина и топлинните загуби. Произведената топлина е всичката топлина вкарана с отоплителните уреди, но също и тази отделена от домакинските уреди, осветлението, от самите обитатели и не на последно място от топлината, от слънчевите лъчи, достигнали до помещенията. Топлинните загуби, от друга страна, са цялата енергия, която губим от сградата. Това в общи линии се случва по два начина. От топлинните загуби през околните повърхнини, стените, пода, покрива и прозорците, а също така и от въздуха, преминал през същите околни повърхнини или през други отвори на сградата. За да намалим загубите през околните повърхнини, на първо време трябва да помислим за това каква е формата на сградата, при която имаме най-малко загуби. Колкото по-компактна е тя, толкова по-малко енергия ще харчи. Също важно е каква е ориентацията на сградата. Ако големите прозорци са разположени на юг, например, ще имаме много повече слънце през зимата, а него много лесно ще го засенчим отвън през лятото. И да, ефективното засенчване се прави от външната страна на прозореца. Тези две особености обаче не могат да се променят при вече построените сгради. При тях, както и при новите, разбира се, важат следващите 5 основни принципа, базирани на философията за пасивните къщи. За да може една сграда да бъде пасивна и да се нуждае от минимална енергия за отопление, трябва да обърнем внимание на следните принципи. Първо, добри нива на топлоизолацията по цялата сградна обвивка. Това са покрив, стени, под и основи. Това е задължително в комбинация с качествено полагане на топлоизолацията, като за да постигнем наистина добри нива на топлоизолирането се полагат между 20 и 30 см изолация. Второ, качествени прозорци и врати с ниско топлопреминаване на рамките, стройни стъклопакети и топли дистанционери. Като топлите дистанционери са изработени от пластмаса и имат топлоизолация отвътре. Отново важна роля тук играе качественият монтаж. Трето, въздушна плътност. Това е спиране на неконтролируемите въздушни потоци от сградата навън и обратно. Това се постига с уплътняване на самите конструкции и особено на връзките между тях. Четвърто, строителство без топлинни мостове. Топлоизолацията трябва да преминава под цялата сградна обвивка без прекъсване. И пето, вентилация с оползотворяване на отпадната топлина. Това е цялостна вентилационна система, при която се подава пресен външен въздух, който предварително се подгрява от изкарвания от помещенията въздух. Основното правило е, че принципите са по-важни от стандартите. Въпреки това, получаването на стандарт пасивна къща е гаранция за качество. Една сграда е пасивна, когато потреблението и за отопление и за охлаждане е не повече от 15 кВт на метър квадратен годишно, а първичната енергия не е повече от 120 кВт на метър квадратен годишно. За сравнение, една стандартна сграда потребява около 150 до 200 кВт на метър квадратен годишно за отопление. Това са 90% спестявания на енергия и на средства. При строеж на сграда или реновиране на такава, стандартните процеси налагат работа с енергийни аудитори, архитекти и инженери. Ние от N-Effect и Токи ви съветваме да насочите своето внимание към няколко основни аспекта. Първо е полагането на топлоизолацията. Най-добре 20-30 см. Второ е монтажът на висококачествените прозорци и врати, разбира се, ако не сме ги сменили вече. При прозорците трябва да се гледа обобщения коефициент на топлопреминаване на целия прозорец, което включва рамката, стъклопакета и дистанционера. Отбелязва се с U и е най-добре той да е под 1, а за пасивни къщи дори под 0,8 вата на метър квадратен Келвин. Трето, високата въздушна плътност. Това е уплътняване на пукнатините по стени и тавани, както и на кутиите за контактите. Също така уплътняване на връзката между стена и прозорец с слепенки за въздухоплътност. Четвърто, избягване на термомостовете. Тук архитектите би трябвало да вземат решението, но пример за това е поставянето на топлоизолация около плочата ни на балкона. И пето, осигуряване на достатъчно въздух в помещенията. Това се случва чрез монтиране на вентилационна инсталация с рекуперация за цялото жилище или ако нямаме такава възможност, то поне микровентилация през прозорците. Колко може да спестим при една пасивна къща? Реална къща на 2 етажа с сутерен и квадратура 260 квадрата
Има разходи за енергия 1250 лева за цялата година. Това е около 100 лева на месец или 40 стотинки на метър квадратен месечно. В сравнение с това, една неизолирана къща със същите размери и същата отоплителна инсталация би харчила близо 9000 лева годишно или средно 735 лева на месец, т.е. 7 лева на квадратен метър месечно. Добрите практики показват, че едва след като намалим нуждите си от енергия, трябва да помислим как максимално ефективно да ги покрием. Това може да се получи чрез използването на правилно размерени отоплителни инсталации. Особено важно за котлите и термопомпите, което да се комбинира с добра, но не задължително много сложна автоматизация.